скъпи приятели. Чуваме. Намираме се ние в село Велчево. Велчево, да, Велико-Търновско. Велико-Търновско, където доктор Христо Христов е нещо средно между лекар и човек за всичко в да, селото. Да, точно, да, благодаря. Последния мухикан му казват. Да. Защо, ще ви разкажем сега. Ами защото за всичко го търсят хората от селото и не само от Велчево, ами и от съседните села. Книга да им даде да прочетат, лекарство да им купи, кръвно да им измери, гърлото да им прегледа и какво ли още не. Той е фелчер, който обслужва поне 5 околни села, защото в селата няма лекар, няма лечебница, няма магазин, няма училище, няма детска градина. Но пък има един поздравителен адрес, защото всички уважават доктор Христо Христов. Като бомбалка го смучиш, нали? Боли ме коремчето. Да? Мерси. Дано нам не мине. Ами, действа добре, хубаво ли кажете. Иначе антиацидни, фомитидини, банеразори, вземете ли нещо да играва? Не. Ами хубаво, смака трябва да го пазите. Има възцепни правила. Бани се едете ли? Не. Как ще имам баница? Защо? Не, защото се пълне от баница. Е, и да добър ще баница няма да... Да, то така. Ще прати на топла баница сега. Да. На операторите дайте. Така. Тръгвам се аз от кабинета на доктора и какво да видя? Какво да видя? Само първо да кажа, че доктора ми даде баничка. Топла баничка. Обаче аз на вратата какво виждам? Ами виждам себе си на корицата на едно списание. Преди 2 или 3 години ме снимаха за него. Но по-важното е, че виждам картата на България с някога многобройни села, сега почти обезлюдени, и печката на дърва, която ми напомни нашата на село. Но ето го този телефон. Това е спешният телефон на доктор Христо Христов. Тук всеки, който има нужда от помощ, звъни. Доктора чува отвътре, вдига и помага на всеки, който се нуждае.